Няма такова изискане към настоящия момент. На 6 октомври са утвърдени указанията от министъра на здравеопазването и държавния здравен инспектор, които се приемат въз основа на закона за мерките и действията по време на извънредно положение. Всеки път преди избори се утвърждават такива указания. Тези, които са утвърдени сега за изборите за 14 ноември, не се различават като мерки от утвърдените мерки за изборите на 11 юли. Нито от заповедта на здравния министър, която е в сила от днес, изборният процес изобщо е включен в обхвата на тази заповед, така че към настоящия момент няма изискване нито за избирателите, нито за членовете на секционни избирателни комисии или други категории лица, които са ангажирани с изборите, да представят такъв сертификат, за да могат да гласуват или да участват в изборите. Надяваме се, че ако ситуацията и обстановката в страната, свързана с епидемията, се променят драстично и трябва да се вземат някакви различни мерки, които касаят изборния процес, преди да бъдат въведени, ще бъдат обсъдени от министъра на здравеопазването и държавния главен инспектор с Централната избирателна комисия.